музиката говореше повече от думите. Когато партитата не бяха просто събития, а начин на живот. Време е да се върнем там. Тази вечер прескачаме назад към годините на яката музика, безгрижните танци и огромните усмивки. Забрави за телефона, остави ежедневието зад гърба си и нека преживеем магията и любовта към музиката отново, заедно. Добре дошъл обратно в 90-те. Почувствай се свободен тук и сега. Да го направим като 94-та година. Добре дошли от дома, в храма на истинската музика. Spice Music Festival! Искам да видя 10 хиляди чифта ръце високо нагоре към небето на Бургас за това, което ще се случи. Готови ли сте? Свободен! Тук и сега! Свободен! Тук и сега! Everybody's free!